Печелете от 200 до 1000 долара на месец без предварителни инвестиции. Това е само една от обявите за надомна работа в интернет. Какво се крие зад посочените примамливи доходи? Реални ли са те и за каква работа става дума? За да започнем работа, трябва да си направим регистрации в няколко сайта. Работодателя ни пуска негов линк, през който да попълним данните си. Обещава ни, че ще получаваме пари, ако кликаме с мишката върху рекламни банери, сложени в определени сайтове. Самите интернет портали плащат за цъкането върху рекламите. Участниците са много, но трудно могат да бъдат издирани и отказват да застанат пред камерата ни. Идеята е следната. Клика се върху реклами. За целта се регистрираме в съответния сайт, получаваме акаунт и съответно почваме да получаваме писма. В тях има линк, който ни отвежда до рекламния сайт. Всъщност, работодателя ни вече се е регистрирал в същите сайтове, за да печели от кликането върху реклами. Най-често за едно посещение той взема по 1 цент. Но в повечето случаи има ограничение. Не може да клика на повече от 4 реклами дневно, което значи 4 цента или $20 месечно. За да увеличи приходите си, връзва под себе си още хора, така наречените реферали. Регистрирайки се с линка на работодателя, ние току-що станахме негов реферал. За всяко наше цъкване той ще получава половин цент или общо за 4 клика 2 цента. Ако работодателя ни има 100 човека в структурата под него, това прави $1 дневно или $30 месечно. А ако има 1000, $300 месечно. И точно за да привлекат реферали, тези хора пускат обявите си под името надомна работа. Най-често на финала никой не получава пари. Защото? По принцип, тези сайтове не живеят дълго. Значи, ако се включите в някой сайт и се натрупате някакъв брой точки, съответно той изчезва след известно време. След това се появява под някакво друго име, се целят тези симпатяги, които публикуват рекламите в сайта. Защото им плащат пари самите рекламодатели. Сред участниците в пари за клик все пак има и такива, които твърдят, че са получили пари от определени сериозни сайтове. Те обаче се броят на пръсти, а сумите са твърде нищожни и далеч под обещаните $1000 на месец. Повечето сайтове обещават да изплатят натрупаните точки само ако те надвишават определена сума. Тя варира от $4 до $200 и повече. Така се е случило и с нашия потърпевш, който се е опитал да си потърси спечеленото. Да, многократно. И най-интересното, че ми отговориха в единия сайт, че ползвам машинна програма за отваряне на рекламни писма. В другия сайт ми казаха, че грешно съм си посочила акаунта. Измислят се различни поводи да ни плащат. При регистрирането са посочени условията за работа, но нищо не се подписва. На собствен риск и резултата е много платена. Просто не се струва усилията човек да си губи време. Въпреки предупрежденията във форумите, продължаваме да опитаме, докато осъзнаем, че само сирането в капана е безплатно. Така става ясно, че с пари за клик всъщност повече ще си загубите времето, отколкото да спечелите от така наречената надомна работа. По принцип е надомна работа, но от типа виждате лазим и се оказва, че това е един голям супермаркет за зелен хайвер.